Здравейте, прекрасни хора! Каква е връзката и има ли връзка между ума, тялото и здравето? И съответно, как да подходим, откъде да захванем тогава, когато ни се прииска да преобърнем малко начина си на мислене, да преобърнем отношението си към здравето, откъде да започнем? В края на практиката ще ти дам и точно кои медитации, по какъв начин, каква е схемата, по която можеш да ги използваш, така че те истински да помогнат да промениш своето здраве. Нека обаче започнем някъде от малко по-назад. Тъй като тази тема се оказа, че ви е изключително важна и интересна, сега, преди няколко дни, имахме един наистина изключителен семинар в Пловдив и тази тема беше една от много важните. Оказа се, че това е едно от нещата, които безкрайно много ви вълнува. И там направихме много-много скъпоценни връзки относно здравето и нашето отношение към него. Сега лекичко ще те въведа в темата, защото разбира се няма, нужно е малко повече време, но така или иначе, нека първо да те наведа на мисълта какво е ума. Ума и нашите вибрации, ума и твоите вибрации, това е това, което съгражда, създава твоята реалност. Нали така? Това мисля, че вече повечето хора, които са в нашата група, нямат никакво съмнение по темата. След като ума има тази сила да съгражда и да сътворява реалността ти, какво представлява твоето тяло? Нима твоето тяло не е част от тази реалност? Нима твоето тяло не е проявление на вибрациите, които излъчваш? И ако вибрациите, които излъчваш, привличат към теб различни случки, хора, събития и неща, или твоите мисли материализират или създават материя, то същото нещо се случва и с твоето тяло. Ако мислите ти имат силата да създават всичко около теб, една огромна част от това всичко е твоето тяло. Много важна връзка, която трябва да направим. Тялото ти е продукт на твоите мисли. Само си помисли. Много често хората свързват здравето с начина, по който се хранят, и когато тръгват да подобряват здравословния си статус, те непременно променят начина си на хранене. И това е прекрасно, и това е много важно. Обаче, колко пъти на ден се храниш? Колко пъти на ден консумираш храна? 3, 4, 5 пъти. Окей, дори да са малко повече или малко по-малко, ти се храниш определен брой пъти през деня. Обаче, колко време тялото ти е подвластно на твоите мисли и вибрации, които излъчваш от теб? Ако ти кажа, че твоите клетки са подвластни и се къпят във вибрацията на твоите мисли 24 часа, 7 дни в седмицата, 365 дни в годината, и ти няма как да изключиш тази връзка. Защото твоите клетки, твоето тяло, те се къпят във вибрацията, която излъчваш всеки един момент. Сега ще ти задам следния въпрос. Ако изядеш най-вкусната храна, най-свежата салата, най-полезната за твоето тяло храна, ако сложиш пред тебе едно супер полезно, вкусно и свежо блюдо, подходящо, идеално за твоето тяло, за мястото, където се намираш в момента, за здравословното ти състояние, за тонуса ти и така нататък. Представи си, че имаш съвършеното блюдо храна. Обаче, ти го изяждаш с гневни мисли, с мисли на обида, с мисли на яд, с мисли на ревност, с мисли на тъга, с мисли на невероятно ниска вибрационна честота. Какво точно ще изядеш? Дали ще изядеш онова вкусно и много-много полезно нещо, или ще изконсумираш всичко това, което твоите вибрации са вложили в клетките ти и съответно в храната ти? Дори да се храниш по най-съвършения начин, имаме много такива примери. Дори храненето да се превърне в основна тема и ти от сутрин до вечер да се грижиш за това какво ще е това, с което ще нахраниш тялото си, какво ще е това, което ще консумират клетките ти, чисто в материален аспект.
Ако ти не започнеш да променяш твоите мисли, твоите вътрешни състояния, ти отново ще консумираш отровна и кисела киселинна храна. Отново ще нахраниш твоето тяло и твоите клетки с не много полезни неща. Защото ако храната вливаш в тялото си няколко пъти на ден, твоите клетки са подложени на влиянието на твоите мисли и вибрации, на облъчването от твоите мисли и вибрации 24 часа. Много е интересна темата, нали? Много добре знаеш, че непрекъснато ни казват, чували сме го навсякъде, здравето е в главата. Всичко е в главата. Здравето е в главата. Много често, когато се случи така, че не си в идеално физическо разположение и кондиция, ако наблюдаваш, ще откриеш, че тялото ти напълно откликва абсолютно право пропорционално на начина, по който се чувстваш в момента. Или казано с други думи, твоят ум е невероятно мощен и могъщ инструмент за лечение на твоето тяло. Обаче, така както умът ти може да лекува твоите клетки и твоето тяло и твоето здравословно състояние, така може да направи и обратното. Може да направи така, че едно емоционално състояние, ако стоиш в него много дълго време, искам да направиш това разграничение, защото то е безкрайно ключово. Тук не става въпрос за преминаването през различни емоционални състояния. Всички ние изпитваме понякога всички тези негативни емоции, цялата палитра от нискочастотни вибрации, за която много често си говорим. Аз дори няма да ги изборявам отново. Тук не става въпрос за това да преминаваш през тях. Тук става въпрос за това да упражняваш за дълго време тази негативна вибрация. Да я упражняваш за дълго време. За дълго време тя да се превърне в фактора, който да облива и да къпе твоите клетки на физическо ниво. Ето това е голямата разлика. Прекалено дълго време си позволяваш да бъдеш в стрес. Да, обикновеният стрес, той се натрупва в клетките и ако ти не намериш начин да го освобождаваш регулярно и да възстановяваш вътрешния си енергиен баланс, след определено време, първоначално тялото е силно. То ще понася този стрес, с който храниш клетките си на чисто енергийно ниво. Но постепенно тялото ще започне да се омаломощава. И малко по малко, ако ти не направиш опит, ако ти не промениш нещо в начина си на мислене и на живот, и на отношението ти към живота и проблемите, тялото ще започне да реагира на физическо ниво. Всяка физическа болешка първо тръгва от твоето емоционално и ментално неразположение, което обаче искам да забележиш тази много важна граница, което обаче ти си задържал дълго време. Последното нещо, което ми се иска е човек да се превърне в някакъв супер нервен и притеснен човек, дори от всяка мисъл, която минава през умът му. Не, много е важно това разграничение. Да преминаваш през различни емоционални състояния, да ги наблюдаваш, да наблюдаваш себе си и твоите реакции към тях, това е прекрасно. Да опиташ да назовеш емоционалното състояние, през което преминаваш, това е прекрасно. И това е онази стъпка, която ще те отведе към трансформацията и към твоето изкачване мъничко по-нагоре. Не е страшно да преминаваш през различни емоционални състояния. Страшно е да оставаш в тях месеци наред. Тогава тялото започва да реагира. Ето това е нещо изключително важно. И ако искаш да започнеш истински да лекуваш себе си, е важно да започнеш с промяна на твоите мисли. И всичко това, което ти разказвам в момента, то по никакъв начин няма за цел да отрича традиционните методи на лечение. Но те ще ти свършат работа много повече, ако ти започнеш да променяш начина на твоите мисли, възприятия, дълбоките ти вътрешни убеждения за твоето здраве и също така твоите вибрации. Добре де, нека отново да го погледнем на езика на вибрацията. Ако искаш да бъдеш здрав,
Не можеш да излъчваш вибрация на болест и да искаш да привлечеш здраве. Спомниш ли си законите на Вселената, енергиите на Вселената? Онова, което излъчваш от теб, е онова, което привличаш в живота ти. Или, казано в превод на пеперуден език, ако искаш да бъдеш здрав, излъчвай вибрация на здраве. Как да го направиш? Ето това е ключовия въпрос, който винаги вълнува и мен. Сега ще ти разкажа. Но нека първо ти разкажа какво се случи с мен преди години. Аз съм човек минал през доста здравословни проблеми. Един от тях беше един много трансформиращ за мен опит, нещо, което завинаги ме накара да насоча погледа и отношението си към болестта в една различна посока. Преди години ми откриха едно образование в тялото. Лекарят, разбира се, веднага ми каза, до един месец трябва да бъдеш оперирана, за да можем да махнем това нещо от тялото ти. Аз много се напрегнах и му казах, докторе, дай ми един месец време, за да видя какво мога да направя. Нека да опитам да направя някакви неща, без, разбира се, да конкретизирам. И след един месец ще се върна, ще направим отново снимка. И ако отново имаме това нещо, разбира се, ще насрочим час за операция. Той се съгласи, естествено нямаше кой знае какъв избор. И когато отидох след един месец, когато отново ми направи снимка, там нямаше абсолютно нищо. Сега ще ти разкажа какво правих през този месец. Осъзнах, че през много дълга част от времето аз съм излъчвала, вибрирала и насочвала вниманието си на честотите на болестта. Когато вибрираш на болест, когато излъчваш тази вибрация, Вселената ти дава още от същото. Какво направих? Започнах да си отделям време на себе си. Започнах да притихвам, започнах да насочвам вниманието си навътре към мен. Започнах да медитирам. Тогава открих медитацията, която по-късно години създадох и записах с великия майстор на кавала Теодосий Спасов, защото кавала има също толкова силна лечебна вибрация и мощ, колкото и мислите. Създадох я така, че всеки да може да разполага с нея по всяко време в дома си, където и да се намира. Осъзнах колко много допускам външни фактори, негативни външни фактори да ми влияят. Спрях да говоря за болестта. Махнах всички външни фактори, които много ми пречиха. Спрях да гледам телевизия. Всъщност аз нямам телевизор от много дълги години и повярвай ми, това не ме прави асоциален човек, аполитичен човек, човек, който въобще не се вълнува от нищо. Но това ми дава правото да избирам нещата, които ще консумирам и момента, в който да ги консумирам. Тогава спрях да чета онези вестници, онази преса, която ме облъчваше само единствено с негативни потоци от информация. Тогава започнах да преосмислям своя вътрешен монолог. Какво се случва вътре във вътрешния ми план? Какво е естеството на моите мисли? Какво е отношението ми към мен самата? Започнах да медитирам. Започнах да давам време на ума ми да се успокоява, да се освобождава от натрупаното напрежение. Започнах да позволявам и да уча мускулите в тялото ми да се отпускат и да релаксират. Едно умение, на което малцина са способни. И когато започнах да успокоявам ума си, когато започнах да приучавам мускулите на тялото ми да релаксират и да се отпускат и по този начин да се самовъзстановява енергийния баланс, когато осъзнах силата на ума ми да изпращам потоци от любов и светлина към своите клетки и да трансформирам енергията на болест в енергията на здраве, когато започнах да мисля за здравето, а не за болестта, тогава започнаха да се случват големите промени. И аз го правих цял месец, абсолютно ежедневно. Отделях много дълго време. И когато отидох отново на преглед, за да ми насрочат операция, когато отново направихме снимката, това образование беше стопено напълно. И тогава осъзнах, че ако искам здравето да съпътства живота ми,
не е важно и не е достатъчно тогава, когато се случи нещо негативно с тялото ми, тогава да се впусна да го спасявам и да го лекувам. А е важно превенцията, важно е грижата за моето тяло, за моето ум, за моите мисли да се случва по-мъничко, но ежедневно. Аз имам още няколко такива истории, свързани с здравето, но това беше началото, защото прекрасно същество, когато се случи нещо в здравословен план, то не идва за да те накаже, то не идва за да те сломи, то не идва за да те подкоси и да ти попречи да продължиш живота си напред. Точно обратното. Обикновено това са най-трансформиращите мигове в живота на човек. Тогава, когато ни се наложи да обърнем поглед и навътре. Не казвам, че трябва да гледаме само навътре и да забравим за външния свят, но трябва да има някакъв елемент, някаква част от ежедневието, в което да обръщаме поглед и навътре, към това, което се случва вътре в нас. Когато дойде здравословен проблем, особено в самото начало, той само ни напомня, че е важно да се погрижим за себе си. Това е като онази сигнална лампичка, която светва в автомобила ни, когато горивото започва да намалява. Когато светне лампичката, автомобила няма да спре. Той ще продължи, той има още километри, които да се движи, 50, 70, 100 км дори е резерва. Но когато лампичката светне, тя ти показва, че е време да помислиш и за горивото. Същото нещо е, когато дойде първоначално някакво физическо неразположение. Това е лампичката, която те кара да ти светне, че е нужно да положиш някаква грижа и за теб, и в посока на здравето. Не само как се храниш, това, разбира се, е много важно. Не само дали въобще се движиш, дали излизаш на свеж въздух, по какъв начин упражняваш мускулите и тялото си. Това също е много важно, но не е всичко. В основата на всички тези неща стоят нашите мисли, защото нашите клетки са облъчвани от нашия мисловен поток 24 часа в денонощието. И когато светне лампичката, не чакай да стане още по-лошо, а започни да правиш малки стъпчици. Дори не можеш да си представиш колко много болка сме излекували с тази лечебна медитация. Аз дори няма да мога да се сетя за всички неща, защото те са толкова много, защото непрекъснато някой споделя и разказва за случаи на чудеса. Да, чудото на лечението се случва тогава, когато се случи чудото на промяната на мисловния процес, на вибрациите, които излъчваш, на емоциите, през които преминаваш и на колко дълго време оставаш в емоциите. Не отричаме емоциите, напротив, те са много важен индикатор, който да ни води по пътя. Но не е нужно да оставаш в една негативна емоция месеци наред. Защото тогава клетките започват да страдат и на физическо ниво. Възвръщането на баланса се случва с възвръщането на желанието за здраве, на мислите за здраве, които излъчваш от теб. Мислиш за здраве и привличаш здраве. Това е колко простичко звучи, нали? Обаче, много хора започват лечебния процес с медитацията за здраве, за която вече споменах, излекувай своето тяло с уникалния, невероятен музикант Теодоси Спасов. Неговата намеса в тази медитация е изключително специална, защото считам, че кавала, нещо, което дълбоко вибрира в клетките на хората, които са родени, откърмени, вкоренени по нашите ширини, дори чисто енергийно, независимо дали живеят в България или не. Кавала има изключително мощна лечебна сила сам по себе си. Затова комбинацията на медитация с този кавал наистина има силата да направи чудеса. Но, прекрасни хора, това не е началото на лечебния процес, това е по-нататъчният етап. Да започнем да лекуваме клетките си със силата на светлината и любовта, които всъщност са въплътени в тази медитация.
първото нещо, с което започва лечебния процес. И това е много важно, което искам да ти кажа. И сега ще ти направя програма как да използваш медитациите, които имаш. Първото нещо, с което започва лечебния процес, е прошката. Умението да простим и на другите, и на себе си. Защото когато започнем да простим, да прощаваме, когато започнем този процес на прошка, ти започваш да неутрализираш тези силно негативни вибрации, които излъчваш от себе си. Много често болестта започва с дълбоката обида, която не си успял да обработиш и да отработиш в себе си. Дълбоката обида, която стеена и работеща някъде вътре в теб на дълбоко подсъзнателно ниво, месеци, започва да се проявява и на физическо ниво. Лечебният процес винаги започва с прошката, за да можеш да отмахнеш този емоционален товар, тежък негативен багаж, който носиш заедно с неотработените емоции. Следващата стъпка, особено за момичетата, защото тази медитация е направена само за момичета, това е обичам и харесвам себе си. Следващата стъпка започва с изграждането на една здравословна връзка с самия теб. Когато започнеш да изграждаш тази здравословна връзка с самия теб, тогава ти започваш да се обичаш по един много здравословен начин. Много пъти съм казвала, ще го повторя отново. Тук не става просто за егоистична любов към себе си, а за здравословна обич към себе си. Много често болестта започва тогава, когато много дълги години не сме си обръщали никакво внимание на самите нас. Когато човек започне да заобичва себе си и да изгражда тази връзка, той не желае повече да бъде приемник на болестите в своето тяло. Това са първите два елемента и чак тогава идва медитацията излекува и своето тяло. Първо трябва да подготвим мисловната и емоционалната почва вътре в нас. Първо трябва да изчистим буклука вътре в нас и чак тогава да дойде лечебния процес, лечебната медитация. Така че онова, което аз ти препоръчвам. Първо се започва с 10 последователни дни медитацията за прошката. Излекувай негативните преживявания от своя живот и прошка. Това е първата медитация. 10 последователни дни се слуша. След което се преминава към 10 последователни дни обичам и харесвам себе си, за да започнеш да изграждаш тази здравословна връзка с самия теб. Когато изградиш тази връзка, няма да имаш желанието да бъдеш приемник на болестта. Ти ще пожелаеш да се излекуваш, ти ще имаш волята да се излекуваш, защото ще започнеш да обичаш същността си. Ще почувстваш, че заслужаваш да бъдеш здрав. Болестта има много нюанси, няма как в един лайв да се спра на всички тях, но най-общо е това. Когато направиш 10 последователни дни прошка и 10 последователни дни обичам и харесвам себе си, след това започваш да редуваш една вечер медитацията за прошка, една вечер медитацията обичам и харесвам себе си, на третата вечер излекувай своето тяло. Чак тогава влиза лечебната медитация с кавална Теодосий Спасов. И отново, прошка, обичам и харесвам себе си, излекувай своето тяло. Така редуваш тези три практики, докато усетиш, че болезненият процес на прошката е започнал да освобождава съществото ти, докато започнеш да усещаш, че започваш да стъпваш все по-стабилно на тази здравословна връзка с самия теб. Тогава можеш да започнеш да намаляваш тези две първи практики и да останеш само на лечебната медитация с Теодосий Спасов. А идеалният вариант е. Лечебната медитация с Теодосий Спасов съм е направила в три формата, в зависимост от времето, с което разполагаш. Разбира се, дългата версия, която аз лично препоръчвам да се слуша вечер, когато си легнеш в леглото. Има обаче и две кратки версии. Едната е 15-минутна практика. С нея можеш да започваш сутрин. Другата е 5-минутна настройка на честотата на светлината и любовта, с която да лекуваш своите клетки. 5-минутната практика можеш да използваш дори по 3-4 пъти на ден. Зависи колко е актуален въпрос, зависи колко е силен и притеснителен момент, в който се намираш. Тоест,
Докато вечерно време слушаш прошката или обичам и харесвам себе си, сутрин можеш да започваш деня с 15-минутната лечебна медитация, а през деня 2, 3, 4, колкото имаш възможност да си пускаш кратката 5-минутна версия, за да можеш набързо да настроиш себе си и своите клетки на честотата на лечението, на честотата на здравето. Много, много мощен е процеса на лечение, който започва през мислите. Много пъти си чувал за чудеса, които се случват с хората около теб. Чудесата се случват именно по този начин. Лечебният процес започва именно отвътре навън, от мислите и емоциите към физическото тяло. Много често си чувал, може би на теб се е случвало, да успееш да се излекуваш чрез лекарства, някакви лекарски намеси, успяваш да се излекуваш от болестта, но след известен период от време тя се връща отново. Това е защото ти не си настроил твоите мисли. Аз съм уверена, че хората на бъдещето ще се лекуват единствено и само със силата на мисълта. Убедена съм, че един ден, когато човек отиде на лекар, лекаря първо ще се поинтересува какво е емоционалното състояние на човека и след това ще избере каква практика да му даде медитативна, съобразно емоционалното състояние на човека. Защото лечебният процес, ако лечението е истински дълбоко, наистина започва отвътре, започва с мисли за здраве, а не за болест. Не знам дали усещаш разликата. Лечебният процес започва с мисли за здраве. Много, много интересна и много важна тема. Много вярвам, че съм ти била полезна и много се надявам това лайфче, това клипче да те открие в точния момент и да ти бъде полезно. Ще сложа линкче към практиките, когато завърша лайфчето, така че да можеш да научиш още малко повече за тях. Но не забравяй, здравето, това е превенцията, която правиш в ежедневните стъпки, които правиш за себе си всеки ден. Умението да се освобождаваш от стрес, умението да се освобождаваш от обидата, умението да пускаш гнева, умението да пускаш всички негативни емоции. Когато дойдат, не ги отричай, не ги тъпчи вътре в теб. Изследвай ги, наблюдавай ги, опитай да ги назовеш. Не се съпротивлявай, не се притеснявай, че идва негативна емоция. Това е окей. Въпросът е след това да отработиш тези негативни емоции. Да ги направиш така, че да не ги трупаш една върху друга вътре в себе си. Когато научиш как да ги отработваш, моят начин е медитацията. Аз съм го казвала много пъти. Това за мен е най-най-най трансформиращата и уникална практика. Един душ за съзнанието и емоциите, който аз взимам ежедневно и който снема стреса, отпуска мускулатурата, възстановява емоционалния баланс, това е което работи за мен. Затова съм посветила живота си на тези практики и техники, защото знам колко са дълбоко пречистващи, колко много работят и променят целия живот на човека, не само здравето. Здравето е един от аспектите, много важен на щастливия живот. Затова обикалям по целия свят, затова изследвам различни медитативни техники в различните части на света, различните култури, различните древни цивилизации. Затова имплантирам всички тях в практиките, които създавам, защото силата на ума да сътворява реалността, да сътворява тялото и здравето в тялото е безгранична. И когато човек започне да борави със своите мисли и емоции, когато започне да се учи лекичко да ги насочва, лекичко да ги отмества от темата за болестта към темата за здравето, тогава се случва чудото. И ако проследиш лечебния процес на всички хора чудо, за които си чувал, ще осъзнаеш, че освен промяната в храненето, начина на живот, движението, излизането на открито, основното нещо, което са започнали да променят, е своите мисли, нагласата към света, умението бързо да прощават, бързо да се освобождават. Говорили сме обаче, прошката не означава да позволяваш на някой отново и отново да ти причинява обидата. Не, означава ти да прекъснеш нишката на обидата,
ти да прекъснеш връзката с това, което вече е минало и да погледнеш напред. Много интересна темата. Знам, че е много полезна за вас. Вярвам, че наистина това е нещо, което ще ти бъде изключително полезно. След като вече си казахме колко много сила има в ума ти, в твоите мисли и в твоите емоции, покани Слънцето да навлезе в областта на гръдния кож. Покани Слънцето да навлезе в твоите мисли. Покани една слънчева мисъл да навести ума ти още сега. Настрой себе си на честотите на Слънцето, защото това, че може би в момента не виждаш Слънцето, не означава, че то не съществува. Дори някъде над облаците, Слънцето е там и продължава щедро да разпръсква своята светлина, топлина и енергия. Нищо, че ти не го виждаш. Това, че понякога не виждаш красивите неща, които имаш нужда да дойдат в живота ти, това, че не ги виждаш в момента като проявление, не означава, че те не са на път към теб и към твой живот. Твоята работа е само да се настроиш на вибрацията на това, което искаш. Ако искаш здраве, настрой се на неговата честота. Ако искаш да изпитваш радост, настрой се на честотата на радостта. Ако искаш хармония да се влее в живота ти, настрой се на честотите на хармонията. Това, което искаш, излъчи го от теб и Вселената ще ти откликне много по-бързо, отколкото можеш да си представиш. Нека да е меден, магичен и много дъгичен денят ти, а аз няма как да не ти напомня, че когато започнеш все повече, малко по малко, нежно, с лекота, с елегантност и финес, да упражняваш твоите мисли и вибрации и усещания, животът започва да се случва все по-прекрасен и все по-прекрасен. Вълшебен да е денят ти, до скоро!